Здравей отново, приятелю! В това видео днес, и всъщност това е една поредица, която може би стартирам, ще споделя някои от основните ограничаващи убеждения и пречки, които седят в живота на един емпат, да, това съм аз, на един изключително чувствителен човек, който прави всичко за другите, някой път даже има прекомерна грижа за другите, но в течение на обстоятелствата в живота си остава неоценен, не се чувства признат от близките си, някой път е пренатоварен от цялата грижа, която трябва да дава на другите и изоставя себе си и в крайен случай се стига до едно буквално почти хронично разочарование. Та в това видео всъщност искам да ти покажа защо се случва така. Искам да изследваме едно убеждение, което е колективно. Всеки от нас, всеки по-чувствителен и емпатичен човек го носи. Може би ще се препознаеш и ти в него с намерението и целта да можеш да го отпуснеш, за да придобиеш по-ясна и съзнателна и стабилна връзка със своите лични граници, за да можеш да си наистина от полза на хората, за които те е грижа, на всичките ти близки. Това е целта ми и убеждението, което ще изследваме днес е: на никой не му пука. Ще го погледнем от няколко гледни точки, след това ще разгледаме един сценарий, който най-вероятно преживяваш, ще разгледаме един сценарий, който е възможен, когато се освободим от това убеждение и накрая ще изследваме: добре, тогава на какво разчитаме? Ако не разчитаме на нашата собствена грижа към другите, която някой път е с егоистична причина, егоистичен първоизточник, тогава как реално се грижим за другите? Та, може би това видео, поне целта ми е да ти отвори доста възприятието за какво представлява грижата, как се изграждат едни здравословни, взаимно полезни отношения, които са в полза и на двата човека в тези отношения. И цялостно целта на това видео е да ти помогна да преживяваш по-здравословни, по-смислени, по-дълбоки и взаимно полезни връзки. Така че ако си емпат, остани с мен до края и съм сигурен, че ще го намериш за изключително полезно. И сега, без повече встъпление, нека директно започваме. Също още нещо, преди да навляза в темата, съвсем скоро, може би в следващите 1, 2, 3 седмици, с един много близък мой приятел ще организираме едно много изключително силно обучение, специално фокусирано върху емпати и по-чувствителни хора. Ще изследваме някои от основните конфликти, с които се изправят те и как да ги превъзмогнат. Така че това е нещо, което предстои съвсем скоро. Очаквай го, ще е супер готино и супер полезно. И затова всъщност почвам и тази поредица от видеа. Какво е това вярване? На никой не му пука. И откъде изобщо сме го придобили? Защото на никой няма да му е приятно да си го признае, естествено. Ние не искаме да вникнем в несъзнаваното си, да чувъркаме дълбоките си страхове и ограничаващи убеждения, но факт е, че ако не се чувстваш признат в отношенията, ако имаш прекомерна грижа към близките си и тя не е върната обратно и чувстваш някакво разочарование от това или обида, дори и да не искаш да си го признаеш, това вярване функционира на заден план, на едно подсъзнателно ниво. То откъде изобщо се появява това вярване? И всъщност при много по-чувствителни души, при много по-емпатични хора, души, то идва от това, че сме израснали в едно, може да го кажем, не толкова здравословно семейство. Най-често родителите ни не са били най-добрия пример за едно функциониращо здравословно семейство. Тоест там единият родител може би е бил малко по-нарцистичен, мислил е само за себе си. Аз лично съм израснал в подобно семейство, докато другия родител се опитва да прави постоянни компромиси, да има прекалено много търпение, да изоставя границите си с цел да не се разпадне това семейство. Но в подобно семейство може би конфликтите са продължавали и са се развивали и са били нещо често и постоянно, което не е спирало. И децата, израснали в такова семейство, които сме много от тези чувствителни и емпатични души, нямаме за пример какво е една здравословна и взаимно споделена грижа в отношенията ни. И много често ставаме някакси привързани към тази нужда да правим много компромиси и освен да правим много компромиси, да угаждаме на другите с цел по този начин да докажем вътрешната си стойност, вътрешното си достоинство като човек. Това имам предвид, като кажа, че някой път грижата
идва от доста егоистично място, в което нищо лошо, но е доста ограничаващо от гледна точка на динамиките, които се развиват в отношенията ни и които ще разгледаме в всеки момент. Отново да се върна, откъде излиза това вярване? То идва точно от примера, който сме видели от родителите си, когато сме израснали в едно такова нефункционално семейство, деструктивно семейство. Там не е имало споделяне, не е имало връзка, примерно, а родителите в това семейство са били в транзикционни отношения, може би така се казва думата, не съм сигурен, но отношения, в които просто се обменя нещо за друго, без да има тая първоначална грижа, в която и първоначалната не е само грижа ми, изобщо да ти пука за другия, да си го избрал и това да е достатъчно да има, нали, да има това даване от твоя страна на внимание, на любов, на грижа, на присъствие, присъственост, да споделяш с този човек. Не, в тези дисфункционални отношения, за които говоря, семейни отношения, в които много от чувствителните хора, като мене и предполагам се припознаваш, ако гледаш това видео, са израснали. В тези отношения решенията, които вземаме като грижа за другия, те се случват под формата на транзакция. Тоест решенията, които родителите ни са вземали. Тоест, аз ще ти дам това, за да получа това в замяна. Но най-често това даже не е било съзнателно комуникирано. Тоест, там е имало някаква форма на манипулация, на емоционално изнудване. И в едни такива отношения детето напълно натурално, през пример, буквално го абсорбира, то не е като да му е казвано това убеждение, но никой не му пука, но през примера, по който вижда, че родителите му се отнасят един към друг с тези транзикционни отношения, то разбира, никой не го е грижа наистина. Всеки е тук да мисли само за себе си. Което от една страна е така. Това не искаме да го изключваме. Всъщност това е така, защото егоистичната ни природа, тази по-животинска природа на преживяването да бъдеш човек, тя е такава. Наистина, единственото, за което ни пука на това равнище, по-животинското ни първично равнище е да оцелея. За да оцелея ми трябва внимание, трябва ми любов, трябва ми подслон, трябва ми сигурност, нали, някой да се грижи за мене, подслон. Тоест, трябва да оцелея. На мен ми пука само за мен. Но ако погледнем на малко по-голямо равнище и излезем само извън тази по-животинска първична природа, вече се появяват някакви извисени ценности. И даже виждаме как някой път всъщност оцеляването е по-ефективно, даже и при животните оцеляването е по-ефективно, когато те се обединят в стада и почнат да се грижат едно за друго. Защо разгръщам цялата тази концепция на това ниво? Защото е важно да разберем, че отново, убеждението на никой не му пука, той идва от наблюдението на едни транзикционни отношения, в които родителите в това семейство, те са там само за себе си, но по различен начин. Най-често тези семейства са един родител е по-емпатичен и чувствителен, той го е грижа за другите, докато другия е по-нарцистичен и себичен и мисли само за себе си. И те са идеалните родители, в които някой, който е по-чувствителен, някое дете, което е по-чувствително да израсне, за да види този деструктивен, нефункционален модел, да го преживее, да натрупа опита, с който да има преживяването на едно нефункционално семейство, за да може докато израства да пусне тези модели, тези деструктивни и несъзнателни модели, така че да създаде семейство, което е обратния пример на това семейство, в което е израснало това дете. И това е голяма част от мисията на тези от нас, които са по-чувствителни и емпатични. И естествено част от тази мисия включва освобождаването от това убеждение. На никой не му пука. Но сега, преди да говорим за освобождаването му, което винаги е свързано с вътрешна работа, да си позволиш да го преживееш, да го пуснеш, всички тези чувства зад него да им позволиш да се надигнат в тялото ти. И затова говоря постоянно, така че сега няма да навлизам в тази техника, но това е в основи начин да се пусне това убеждение. Емоционалната ни привързаност и заряд, който седи за това убеждение, трябва да се преживее, за да стане това убеждение под формата на мнение, а не под формата на силна истина, към която съм привързан съзнателно или не. И казвам съзнателно или не, защото много хора предпочитат да отричат това и даже да не си го признаят, дори и вътрешно да го вярват. И затова може би някои хора, които гледат това видео, просто ще са, не, това няма никаква истина в него, това е абсолютна глупост. Това е просто отричане
на чувствата за това вярване. Но сега, като влезем в динамиката, ако се разпознаеш в тях, ще знаеш, че държиш това вярване в себе си. Нека видим тази първа динамика, първия сценарий на един по-чувствителен човек, по-емпатичен човек, който не се е изправил пред това вярване, все още. Тогава той се грижи за всеки, но никой не го оценява. Горе-долу това е динамиката, която се случва. Тоест, този човек, той е готов да даде грижата си, да даде любовта си, дори на някой, който няма нужда от нея или не е поискал за нея. И това е някой, който примерно той е по-самостоятелен, по-самодостатъчен, той е свикнал да е отдръпнат от другите, да се грижи само за себе си, да е център на вниманието, да привлича внимание към себе си. Отново, тук е динамиката между емпатия и нарцисист. Сега няма да навлизам много в нея, защото имам други видеа и ще оставя линкове към тях в описанието, ако искаш да гледаш за тази динамика. Но това е какво се случва, тъй като когато се грижа за всеки и никой не го оценява, аз нямам граници, тогава аз се грижа от нуждата, и тая нужда е скрита, забележи това, от нуждата, че аз ако се погрижа за теб, ти ще ме оцениш като личност, като същност, и аз по този начин ще мога да се чувствам признат, ще мога да се чувствам важен в живота на някой. Моята самооценка зависи от това да се грижа за някой. Това е първата динамика, в която някакси сме зависими от грижата ни към някой. И нали, тук идва тази прекомерна грижа, в която ти даваш всичко от себе си на близките си, правиш всичко за тях и накрая оставаш разочарован, защото това, което се случва, ето е динамиката. Това съм аз, готов съм да отдам някаква грижа, любов, признание, внимание, да помогна по някакъв начин и другия човек е просто и не го оценява. Просто той може да приеме тази грижа, особено ако е по-нарцистичен, може да използва, за да признае и той себе си, да си докаже, че е важен, но няма да я върне. И тъй като няма да я върне, той просто си я взема и го получава това някакси на тепсия. И тъй като нали, този по-чувствителен емпат, който е зависим от това убеждение, още не го е пуснал, на никой не му пука и то оркестрира, създава живота му несъзнателно. Това, което се случва е, че ти докато даваш тази грижа, си мислиш, аз трябва да дам още грижа, още трябва да ме грижа, не се грижа достатъчно. И ако не се грижа, аз чувствам вина. И тогава даваш още от тази грижа и този човек, на който не му пука много, той е аз не съм го поискал това, но що ми идва, ще го приема. И той приема всичкото това, но няма го взаимния обмен. Тоест от другата страна има едно такова усещане като що го правиш за мен, добре, ма едно безразличие. И нали, това отново е пак този по-нарцистичен тип. Най-често тези емпатите, по-чувствителните от нас души, които са привързани към това убеждение, те привличат нарцисисти в живота си от всякъде. Често просто има нарцистични личности и това не са лоши хора. Това е просто динамика, която ние създаваме с убеждения. Това е важно да го разберем. Не, че нарцисти са лоши хора. Всеки е такъв какъвто е, всеки е различен и уникален. И това, което се случва е, че като даваме грижа, любов, внимание, присъствие на някой, който не го оценява отново и отново и отново, и ние го направим, за да докажем собствената си самооценка, ние се чувстваме все по-разочаровани и някакси обидени от това, че няма взаимната грижа и подкрепа, но не сме готови да признаем това чувство и си мислим, появява се едно чувство той е като отговор на това разочарование и тази обида, която в последствие става хронична, между другото, т.е. тя се насъбира една върху друга. Върху това чувство идва един отговор на вина. Т.е. аз се чувствам виновен, защото ако не получавам тази обратна връзка, може би не правя достатъчно за другия. И никога не предполагаме, че другия може би не е способен да приеме тази грижа изобщо. Това го изключваме от осъзнаването си, докато отново функционираме привързани към това убеждение. На никой не му пука. И тогава чувстваме вина, защото сякаш не правим достатъчно и даваме още от себе си. И още, и още, и още. Обаче ние го даваме на един човек, който е буквално като черна дупка. Той абсорбира цялата тая грижа, внимание, любов, присъствие, каквото му даваме, но няма никаква признателност, никаква обратна връзка и ние даваме още и даваме още. И тъй като той ни я приема, ние чувстваме вина, че не сме направили достатъчно. И ето как се доказва убеждението, ама на никой не му пука. И сега няма нужда да бягаме от това. Ако се припознаваш в момента, окей, за момент да признаеш, да, това е така.
Може би цял живот съм се страхувал от това. И окей. Окей, ако не се свързваш с това убеждение и видеото може би не е за теб. Това също е окей. Така връщаме се отново на тази динамика. Тъй като нямаме граници, даваме прекомерна грижа, от другата страна има абсолютно игнориране, липса на признание, липса на реципрочност и тогава ние чувстваме вина, тази вина подкрепя убеждението и всъщност се въртим в един затворен кръг, затворен цикъл. И накрая това, което се случва е, че ние вътрешно чувстваме скръб, апатия, безразличие, започваме да се отчуждаваме от другите, да се центрираме в себе си и това, приятелю, е един много изключително важен момент. Това е момента на твоето пробуждане. Защото ако се намираш тук и ако това ти звучи познато, сега можеш да имаш нужното лично пространство, в което да вникнеш в себе си и да отделиш известно време да изследваш тези убеждения, за които говоря, и тези динамики. Защото ако предположим, че го има това убеждение на един заден подсъзнателен план, на никой не му пука, страх ме е, че на никой не му пука, страх ме е, че каквото и да направят, то няма да бъде оценено. И ако почнем да приемаме това, да, и какво от това? Това е окей, да. Тогава почваме да виждаме един модел, който се намира в живота ни. Това е липсата на граници. На мен не липсват граници. Аз съм готов да давам на всички, защото си мисля, че това ме прави добър човек. И аз, за да се чувствам стойностен и достоен, трябва да съм добър човек, затова трябва да давам на другите. Без никакви граници, без никакви, Тоест, аз съм пръснат навсякъде. Аз нямам собствен център. Аз съм пръснат навсякъде. И нямам собствени като условия за това какво ме кара да се чувствам стойностен, достоен за себе си. Достоинството ми зависи от признанието на другите, а признанието на другите зависи от грижата, която им давам. Но тъй като давам прекомерна грижа и тя често бива неоценена, всъщност единственото, което се случва е, че аз подкрепям илюзията, фантазията, че не съм достатъчен и на никой не му пука. Те убеждения са много свързани. Но така нека да приемем, че се стига до това състояние, в което, окей, сега съм се отчуждил и съм готов да вляза в себе си. И тук може да видим нещо различно. Може да видим как, добре, ако има хора, които не оценяват моята грижа, но има и хора, които оценяват моята грижа. И тук не става дума само за грижа, става дума за всичко, което даваш от себе си. Знание, присъствие, любов, подкрепа, каквото и да е, буквално няма значение. Каквато и да е форма на стойност, която допринасяш от себе си. И се случва едно разграничение. Виждаш как има някои хора, които някой път я оценяват и се чувстваш много добре, е споделена и има тази реципрочност и взаимна подкрепа. Има и други хора, които просто са като тая черна дупка, която може да тя не може да се напълни. Там даваш, просто оставаш празен накрая. И заради вината, която чувстваш, трябва да даваш още и се чувстваш привързан към тези хора. И тук отново динамиката на нарцисистен пат. Ако искаш да гледай след това видео линковете в описанието, за да видиш цялата поредица, която имам за осъзнатен пат, мисля, че се казва. Тя от преди няколко години все още е доста релевантна. Тогава почваш да осъзнаваш, добре, какво ако имам здравословни граници? Какво ако си поставя граници и просто прекъсна този поток на даване с някои хора? Какво ако всъщност това не е в тяхна полза? Защото ако ти само даваш, се чувстваш празен и другия не го оценява, какво ако този човек живее, възползвайки се от по-чувствителни души като теб? И ти ако постоянно му даваш, ти помагаш ли му наистина? Това е един много интересен въпрос, който неминуемо ще си зададеш в даден момент. И тогава почва да се чупи цялата представа на аз живея за да давам на другите. И това е начинът ми на живот, това е смисъла. Това е основната ценност, около която живея. Тогава разбираш, светът е доста по-комплексен, отношенията са доста по-комплексни, хората са доста по-комплексни. Има хора, на които за да бъда полезен, трябва да кажа не. Трябва да поставя граница, да си отстоя тази граница. И това е по-директен начин да помогна на тези хора. Тогава това някакси почва да влиза в ума ни и да го приемаме за истина. И тогава разбираме силата на границите си. И тогава виждаме един друг сценарий. Сега ако разгледаме тази илюстрация за момент. Ето ме отново аз, това малко човече. Тук имаме друг и втори друг човек. Един, две.
Не гледай колко красиво пиша, това няма значение. Имаме един човек, имаме и втори човек. И сега виждаме, на първия човек, като му давам, той е сърдит. Той го приема това, но никога не го признава. И нали, никога няма тая реципрочност, тази взаимна грижа и подкрепа. И той просто се възползва от това. И сега, вместо аз да обвинявам, че аз правя нещо грешно, за да не оценява този човек това, което аз му давам, и нали, отново, вече го видяхме, тази вина просто подкрепя убеждението, никой не му пука и аз трябва да правя повече и пак няма да му пука и пак трябва да правя повече, докато накрая не се стигне до това. Скръб, апатия и отчуждение. Сега виждаме какво ако не е в моя полза, не е и в негова полза да продължавам да давам в тези отношения. Какво ако вместо това мога да поставя граница? Да изразя искрените си ценности и нужди. Да изразя границите си. И да кажа съзнателно, с думи да го изразя, не съм окей да продължавам тези отношения. Не искам. Не е нито за моя полза, нито за твоя полза. Аз лично трябваше да мина през това с баща ми, за да мога да го видя в всичките си останали отношения и да почна да поставям тези граници. Най-често отношенията ни с родителите са в основата на този модел на прекомерна грижа и на никой не му пука, нали, това убеждение. Та тогава виждаме, в единия случай никога не съм признат. Какво ако сега си позволя аз да стана по-егоистичен и нарцистичен? И да всъщност да имам този здравословен нарцисизъм. И просто си позволя да прекъсна този поток. Защото ако живота, нека просто да го погледнем на едно по-мащабно ниво. Живота, който живее в този човек, който не оценява грижата, която давам, любовта, признанието, вниманието, присъствието, ако живота в него не го оценява и живота в мен продължава да дава, това в полза на живота ли е? Защото все пак, просто ако видим на някакво фундаментално ниво, всички хора сме живи, има някаква така живец има в нас и ние споделяме това с всеки. И ако живота в другия човек не оценява това, което живота в мен му дава, дали живота иска от мен да продължавам да го давам, или живота ми изпраща едно послание, че е време да поставя граници. И всъщност тук виждаме тая зелена стрелка, която не е стрелка, линия, която тук е прекъсната, тук е много солидна във второто състояние. Не е случайно. Тази зелена стрелка илюстрира това малко по-дълбоко виждане, в което виждаме аз съм. Другия също е. Ние споделяме това, този живец, тази живина, този живот. И аз ако правя нещо за другия, което не носи наистина полза в живота му, защо го правя? В първия случай, както изследвахме вече, аз го правя с егоистична цел. Не го правя с цел да служа на живота, както си мисля, между другото, защото си мислям, че като се грижим супер много за другите, това е защото сме добри хора. Но всъщност не е така. Ако вникнем на малко по-дълбоко ниво, това е стратегия, която егото ни е изградила, за да може да чувства повишена стойност и достоинство. Тоест тази малоценност, която сме израснали, липсата на стойност, която чувстваме в себе си, искаме да я запълним. Тая дупка да я запълним чрез грижата. И ние всъщност го правим чрез прекомерната грижа. И ние всъщност го правим несъзнателно това, но причината, поради която се грижим за някой, който не оценява тая грижа, е егоистична. Защото тя не е в полза, негова истинска полза. Тя не е в полза на живота. И тая линия тук, която е, аз споделям живота си, живота е споделен с всички, тя е някакси несъзнателна. Тогава аз действам от едно място на егоизъм, който е несъзнателен също, и не виждам какво е в полза на живота. Докато във втория случай, като имаме здравословни граници, като дойде това осъзнаване, всъщност да не давам толкова много от себе си на някои хора, е в тяхна полза, както и в моя полза, тогава виждаме, да, това е окей, не е нужно. Защото виждам как живота в някои отношения признава тази грижа, любов, внимание, присъствие, които давам. В други отношения не го признава. В някои отношения тя се умножава, нали, има тази взаимственост, има тази, пак забравих тази дума, reciprocation, на английски ще я кажа. Има го това, нали, тази взаимност, това е синоним,
Но в други отношения няма. И ако в едни отношения има, в другия няма, може би в тези, които я няма, не е в полза на живота да продължавам да давам. И затова поставям граници. Защото като поставя тези граници, мога всъщност да привлека хора и да се заобградя от хора, с които да споделяме взаимни ценности. И тогава осъзнавам, ето ме мене, ето го и другият тип човек. И той оценява моята грижа, любов, подкрепа, присъствие, каквото давам. И в този случай, аз като се фокусирам върху тези хора и поставям граници с хората, които не го оценяват, аз почвам да изпитвам признание, любов и състрадание. И нека да те попитам така, тук е разковничето. Смяташ ли, че можеш да си по-полезен на всички хора около теб, ако ти изпитваш признание, любов и състрадание на ежедневна база? Състраданието, между другото, идва от това осъзнаване, разбиране, че не е в полза на живота да се грижиш за някои хора. За някои хора е по-добре да поставиш граници. И когато поставиш тези граници, това всъщност е по-голяма грижа. Ще дам един прост пример. Пак става, който е свързан с родителите. Аз го преживях лично в отношенията с баща си. По едно време се чувствах зависим от това да помагам на баща ми финансово и всеки месец ми звънеше да му давам някакви пари, докато аз знам, че той използва тези пари да си купува алкохол и цигари. И сега разсъждавам, това в негова полза ли е или не. Нали, да използва парите, които му давам, които му трябват, и той се възползва от тази грижа, за да си купува алкохол и цигари. И нали, аз си мисля, трябва да направя това за него, защото той ми е баща, нали? Трябва да се грижа за него. Ето е тази прекомерна грижа. Но като погледнах на малко по-дълбоко ниво, виждам как това не е наистина в негова полза. И трябваше да се поставят тези граници. И всъщност парадоксът е, че в момента, в който поставих тези граници, той почна да прави някакви стъпки, в които да поема отговорност за собствения си живот, да живее по-здравословно, да не пие толкова много, все още пуши, но да, почна да поема по-голяма отговорност. И ето как границите, поставените граници всъщност са в негова полза. След това естествено успях да виждам в други отношения как някой път имам прекомерна грижа, която не е нужна и станах как се казва тази дума? Малко по-отдръпнат. Не е правилната дума, друга дума иска да намеря, но няма значение. Малко не толкова вкопчен в тези отношения. И тогава просто виждаме силата на здравословните граници. Защото като имаш граници с хората, които не оценяват и не признават това, което правиш за тях, същата тая енергия, която изразходваш и буквално тя се губи, защото влиза в тая черна дупка, за която говорихме по-рано, и там трябва да даваш още и още и още и още, докато накрая си изчерпан. Същата тая енергия сега ти принадлежи. С тази принадлежаща енергия можеш да видиш съзнателно кое е в полза на живота и кое не е в полза на живота. И тогава разбираш, всъщност не е, че на никой не му пука, от което ме е страх и ме е било страх дълго време, всъщност на живота му пука. И тъй като на живота му пука, живота знае за кого си заслужава да давам толкова много и за кого не си заслужава да давам толкова много. Тоест, това не е една позиция, в която ти си затворен и спираш да даваш на когото и да е. Не, това е една позиция, в която можеш да разграничиш. Тази интелигентност, която принадлежи на живота, ти помага да разграничиш. Осъзнаването и пускането на това вярване ти помага да разграничиш. Има отношения, в които не си заслужава да давам и е по-добре да имам граници, както има и отношения, в които това е споделено и има тази реципрочност. Да, това е думата, която търсих още по-рано. Reciprocity. Да, реципрочност. Тогава разбираме, на живота му пука. И живота знае по-добре от мен за кого да се грижа и за кого да не се грижа. Тогава грижата вече не е прекомерна, не съм зависим. Моята стойност не е зависима от това да се грижа. Тогава не съм... Как се казваше тази дума? Не угаждам на всички, ами осъзнавам, че аз също имам вътрешна стойност и някой път да кажа не е в моя и тяхна полза. И това е окей, аз не отхвърлям никого. Защото знам, че на живота така или иначе му пука. Има някои хора, на които не му пука, не им пука, но аз не искам да живея в този свят, не искам да функционирам в това убеждение. Отношенията ми да са зависими от това убеждение. И по този начин границите ми позволяват да пусна това убеждение. Това е на поведенческо ниво. Но преди поведенческото ниво, на психологическо ниво, убеждението създава отношенията ти с тая първа динамика, докато евентуално не минеш към втората динамика. Така че, приятелю, на живота му пука, живота е във всеки
И може би това видео е твоята покана, ако все още не си, да изследваш твоите граници и да ги поставиш там, където е нужно. Ако смяташ, че това е приоритет за теб, между другото, може да разгледаш работилницата за лични граници и здравословни отношения. Тя ще ти помогне да се отдадеш много повече на този процес, да изследваш убежденията си, да ги пуснеш, доста емоционално, трансформативно преживяване, както и да изясниш своите граници, нужди и дарби. Така че ако това е важно за теб и смяташ, че е следващата стъпка, разгледай линка отдолу и се запиши. В момента тече намаление и работилницата се заслужава, особено гледайки обратната връзка от хората, които се включват. Така че ако вътрешната работа е полезна, важна за теб, разгледай и съм сигурен, че ще е полезна. Това беше всичко от мен за сега. Благодаря ти много, че изгледа видеото. Ако тези теми ти харесват, изследване на ограничаващи убеждения, как работят те и по този начин да ги деконструираме и да видим какво е възможно след като ги пуснем и какво се случва преди да ги пуснем. Ако ти харесват тези видеа, мисля да направя поредица с много подобни убеждения, които пускам за себе си, осъзнал съм, пускам, някои съм ги пуснал изцяло, други пускам, тъй като това е път и отнема време, но ако смяташ, че са ти полезни, остави ми един коментар, ще го оценя изключително много, това е моята нужда, така че да знам, че е полезно да правя повече такива. Благодаря ти много, че остана с мен, чао за сега и до скоро. С присъствие и любов, Дани от проект Събуди се.